църква, която никога няма да бъде построена, да ме кръщава ден след ден реката, осветена от слънце и дъжд. Отар да бъдат върбите, икона, птицата, кацнала на върха, да слушам речта на случайни богомолци и да чакам и другите камъни да чуят как камбаната преброява излезлите от водата. Превод. Открих повелители в реката, водата ги носеше, удавени. Открих повелители без ореоли, без имена, без лица, удавени в реката. Чух думите им, запазени във вечния превод на водата. Открих повелители и се завръщам, без лице, без име, без ореол, удавен в думите. Завръщам. Трябват ми бели листи, които да нагъна. Искам да си припомня как се правят партияни кораби. Да гледам как попиват вода, преди да потънат. Искам да се върна при реката, в която пускахме корабите, в която се учихме да плуваме, когато не знаехме какво представлява илюзията и свободата беше свободна от всичките ни идеи за нея.